Здравейте, хора! Да, очаквахте от доста отдавна да ви покажа двата тефтера, които не съм ви показвала. Но първо ще започна с това ленче, което съм ви го показвала преди с календара, обаче спрях да попълвам, защото съм на 2025 и просто го забравих тук. Така, съм писала още неща доста през 2024 и специално не съм го отваряла. Да кажа. Малко бях мръсна, защото ядох до сега. Нека да започнем с вида как изглежда. Изглежда си нормал. Това е куката на сестричките ми. Има две. Другата. Да. Както и да е. Еленче. И аз обичам да му рисувам на гърба. Сега като му нарисувам S, ще ви се върна. Не стана нещо, ама както и да е. Така, започваме вътре. Така. Пише на кого е, училището ми, годините ми. Ще го скрия за сега. Момент. Започваме. Първото писане. Сега ще го прочета. Така. Малко странни неща съм писала. Аз обичам винаги, когато пише, да пише часа. За да си знам. Здравейте, дневниче. Баба съм. Прабаба ми. И Леля ми го подари този уникален дневник. Уникален дневник, наистина. И сега часът е 6:40 вечерта. Съжалявам, че говоря така, просто този път съм с шините. Така. Ето, следващия текст пак пише час. Така, малко по-късно е, часа 7:07 вечерта. След 1-2 часа ще си тръгвам, но пак ще дойда някой ден. Чао, дневник. Не съм написала чао, дневник, но това е друг въпрос. И I love you. И пак часа. Тук вече си тръгваме. Не, обърка се в 8:36 си тръгваме от баба. Нека се върнем на тази година. 2024. Тук трябваше да напиша 10. Както и да е, бърках си цяла дата. Наистина. Декемврински календар. Измислих се тази дума, не знам дали съществува. Неделя, аз така си съкръщавам ните. Д. Така, повече няма да ходя на училище. Yes or no? Yes. Това от календара просто съм се отпечатал. В момента да покажа. Ето, доказателство. Ето го календара. Попълнил съм до 6. 6 е било нормално. Само неждобно. Окей. Колко кръжка съм държала. Пак доста добре. Как се чувствам? Добре, супер, уникално, идеално. Добре. Тук написах първо добре с Д, после добре с Б и малко плескането стана. Вече 2020 година, така че, sorry. Това го писах вчера. По-скоро не аз, обаче няма да казвам кой го писал. Момент. За да ръкъпъра. Здравей, какво правиш? Съкръщението. Тук рисувах Дядо Коледа и казах, че е най-якото. Сега. Какво да кажа? Това беше втората страничка, която съм писала. Като 12 е. Днес баба дойде от Кърджали страхотно. Ура! Да. Момент. Българската азбука и моята лична измислена азбука. Така се пише моето име. Така се пише да ми е името. I love mother. Пък както и да е. Лично мое измислено произведение. Да се похваля. Сега, стига съм се хвалила. Днес станах добро настроение за училище. Седя с момиче. Часът е 09:15:50. Защото имам часовник, който ми показва секундите. Де факто часа е втория час.
Окей, нещо съм писал тук. Имаме 6 по човек и природа. Забравя да кажа, че днес е 27.01.2025 година. Да, това съм го писала. Но беше и 17. Просто обърках датите и ще го оставим така. И без това и добавяме. Така. Казвам се Стефи. На 8 години съм. Шегувам се на 11. На 11 съм. Аз съм 4-ти клас. Винаги малко да тук се рисувам с пастелите, които ми се паднаха от зрънчо. Просто отраснах, още даже не изсъхна. И Стефи. Виждате ли? Да. Това са пастели. Опитах се това цялото да направя, обаче това не ми даде нерви. Така. Една и нещо съм искала да напиша явно. Това не е детско. Детско. Не гледайте как съм го написала. Това е отдавна. А е magical. Това е само много яко. Така също кажа всеки един стикер. Това пони. Аз съм го кръстила Айлин. Не знам защо. Който е гледал толкова бълко видеята, знае защо. Това пони също. Те са едни и същи. Една, както казах. Искам да го следиш. Да ще фокусирам. Окей, рисунки с ръчице с моите всички любими цветове. Едно нормално цвете и едно лале. За смятане, както и да е, не съм смятала, но по-късно начало съм подготовка и така не смятах, просто защото ме мразеше. Съм смятала някакви неща, обяснения, 63 по 11, всичко, което се множава по 11 и прави цифрите, които се събират. Виждате ли тези двете? Както и да е, просто може да си го разберете. Така. Тук писах 6 по английски. Наречия учихме. Да. Не е толкова лесно. Да, просто играх на... Да, всеки знае деца. Ая, Клоуе, Ния, Изабел, те са близначки, Сиси, Мони, Мия, Елена, Сими. De facto това бяха от училище, правихме си уроци. Аз бях Изабел. Мен къде съм? Аз къде съм? Извинявам се. Аз къде съм? Аз бях с най-много шестици. Аз съм на Ния място, защото тя беше болна и на нас ни... Казвам се Стефи, имам песен с Миянде. Тя е на двете. Казва се химна на мисте, да. Това е ясно. Тук това няма да го показвам. Окей. Когато играхме на учители с тях, правихме си проект с истински листове. Общо да се упражняваме за човек и природа, защото ни наближаваше тест. Многосрочна оценка за първия срок. Ая и ние много говорят, Мони и Сиси са много бавни, а Клоуи не говори, е най-добро положение. Ая и ние се справят горе-долу добре. Сега, няма да казвам, това са фалшивите имена на момичетата. Измислили сме си ги, защото не искам да казвам как се казват истинските, просто да кажем, че така съм ги кръстила, защото знаех, че може да си показва дневника и да не стане някой, както и да е. Това 54 по 11 сериал написан 94. Да, верно е. С Мия имаме разговори и вижте какво съм написала. Разговор. Виж ми пъпката под ушото. Тихо. Ти ли ще ми кажеш? Не, нали. Пъпката под ушото е тя. Това е Бенка. Аз мисля, че е пъпка. Защото съм умна. Така, не мисля, че има друго. Да. Това беше от този дневник.
Не ми е сигурно. Любимия... О, видях ли просто? Окей, снимах се. Да, сега за втора част, където ще снимам веднага. Да. Ако видеото събере над 15 лайка, правя giveaway. Giveaway. Не знам как giveaway. Казах го. Giveaway. One moment. Да. Откъде? Говоря с някой. Така. Казва се giveaway. Giveaway. Както и да разбрахте ме, ще видите какво ще е. Бъж. Не се издържах. Чао от мен. Елате ви скажа. Моля, абонирайте се. Моля. Ти точно не гледаш. Ти давай. Хаштаг cupcake. Чао. И чао,